Това според вас, уважаеми зрители, документ ли е? Акт ли е? Това са драсканици. Това са като арабски макарони. Ей, това катаджия да ти напише акт, направо да си оближеш пръстите. Това са драсканици. Това са като арабски макарони. Така или съставиха акт за това, че вие ходите пеша и отказвате да духате. Правилно. Не стига, че ходи пеш, ами да духа. Така или съставиха акт за това, че вие ходите пеша и отказвате да духате. Да бъдат тестван, да. Да бъдете тестван, защото те твърдят, че вие сте с колата. Да. Мани ги тия коли, да беше взел рейса. Мани ги тия рейсове. Теодор Ангелов от дискусионно студио от години чака 7-2 да дойде. Така че за автобусът Фантом 7-2, който се появява само по новолуние, веднъж на високосна година. Изпуснахме го. Последното новолуние беше на 9 декември. То пък и не е високосна. Така че за автобусът Фантом 7-2, който се появява само по новолуние, веднъж на високосна година. Този автобус е като достойните българи, бе. Все порядко ги виждаме. БНТ и поредицата достойни българи в денят започва. Аз не искам да ми плащат. Защото ако почнат да ми плащат, ще ме подиграват. Това зато и те зато и се блъска, защото гледат да ще дадат пари. Ой, правилно той. Ади, така. Браво. Те децата да видят, децата. И да гледам ви какво правите през целия ден. Какво правим през целия ден? Правите си, че тук е клюкарство. Що да ни клюкарстваме? Айде! Баба Донка е най-добрата жена тук на целия блок. Защото ви мете без пари ли? Айде! Тя е нашата най-обичана баба Доди. Без нея не можем. Ма си хас. Виждате ли как се става достоен българин Василев? Виждам и недостойните виждам. Що да ни клюкарстваме? Айде!